Колеги, добър ден! В Министерството на вътрешните работи си даваме сметка, че особено тази седмица ще бъдем под светлините на прожекторите. Затова за нас е важно чрез вас да информираме всички български граждани за продължаващата усилена полицейска работа по противодействие на престъпленията срещу политическите права на гражданите. Националната специализирана операция, насочена срещу купения вот, е в ход и тя ще продължи до края на изборния ден, 27 октомври. Ето и актуалните данни от действията. До момента на територията на цялата страна са проведени общо 193 спецоперации, при които са задържани 37 души. В този час полицейски действия текат в областите Монтана, София област и Стара Загора. Към 10 часа днес 308 сигнала са получени в МВР за нарушаване на изборното законодателство и политическите права на гражданите. Най-много те са в Бургас 48 и във Варна 34. 237 от всички постъпили сигнали са свързани с купуване на гласове в полза на политически партии или коалиции. 13 за неправомерна агитация, 10 за унищожаване на имущество, 3 за корпоративен вот и 45 за други нарушения, свързани с изборния процес. 73 досъдебни производства са образувани, 45 са разследвани по общия ред и 28 са бързите производства. 67 досъдебни производства са по член 167-169 от Наказателния кодекс. Знаете, че тези членове са точно свързани с политическите права на българските граждани. Съставени са 971 предупредителни протокола по член 65 от Закона за Министерството на вътрешните работи. МВР създаде организация, звената български документи за самоличност, да съдействат на българските граждани, които не притежават валидни документи, да упражнят правото си на глас. От днес всеки, който няма валиден документ за самоличност, ще може да подаде лично в Столичната дирекция на вътрешните работи, ОДМВР или в районно управление искане за издаване на удостоверение. Важно е да се каже, че това удостоверение се издава за да послужи пред секционна избирателна комисия и е валидно само за изборния ден, т.е. само на 27 октомври. И в заключение, към момента в дирекция Български документи за самоличност, СДВР и ОДМВР са приети 41891 заявления за издаване на лични карти и ускорено са издадени над 43 000 лични карти. Това, колеги, е за периода от 27 септември до 18 октомври. Пожелавам на всички успешна седмица и повече позитивизъм. Благодаря ви!